Здравейте, тук е Simple BTC и в днескашното видео ще ви представя как се получават безплатни пари или по-точно така наречените airdrops на Solana на мрежата. Airdrops представлява нещо, което например е ново в началото и вие помагате като използвате, нали, самата платформа и гарантирате, нали, че всичко работи и просто ви дадат пари, за да я тествате. Това буквално означава, нали, airdrops. И ще ви обяснявам малко с малко думи. Ако някой не разбере или нещо по-сложно има, свържете се или пишете коментар или да. Въобще не забравяйте да оставите лайк и subscribe и останете до края, че двама човека ще спечелят една награда. Да. Първото нещо е отиваме и сваляме Phantom Wallet. Това е DeFi Wallet. Мисля, той е главно, нали, подкрепя Solana, съпортва Solana и е много по-лесно. Има всички останали, но сега, нали, да не го правим много сложно. Общо да, свалят си го, аз съм в момента от Chrome, от браузър, но го има и за телефон. DeFi, нали, записвате си 12 думи, имате го вече. Phantom Wallet и после го закачи и той става е тук, нали. Само трябва, като влезете в крайен сайт и да. Сега отиваме, нали, в DeFi Jupiter, това е, мисля, че най-големият DeFi на Solana на мрежата. Сега не съм, повечето ако не са запознати, с Jupiter, нали, Jupiter. И да, и тя е нова борса и в момента тя има потенциал да предложи airdrop за 2025. И какво се иска от нас, нали? Почваме като, нали, влезем в сайта, разгледаме го, свържем wallet-а. Аз в момента съм заредил някакви средства. Тук имам имах $100, но в момента да, имам някакви там пари. Другите ще ви покажа малко къде са. Добре. Сега ще изпробваме всичко стъпка по стъпка, за да може всеки да му е по-лесно и елементарно. И ако имате допълнително въпроси, аз все пак ще оставя целият списък в описанието, за да може да се следват стъпка по стъпка всичко. Да, и сега, нали, свързваме wallet, 27 думи вече като сте изградили wallet, изпратили сте, например, ако нямате Binance аккаунт, трябва да изпратите Binance само Solana към вашия адрес в тук, нали, Phantom, нали, в момента от компютър работи, иначе за телефона е същото нещо. Изпращате от Binance Solana само, нали, Receive, изпращате и това е общо взето. Copy и Paste, пращате определен брой Solana, в момента имам $20 Solana. Вие може да си изпратите колкото, нали, искате и след това всичко става тук, на това. Това е нещо като децентрализирана банка. Не ви иска нито име, нито пароли, нито ЕГН, нито никакви работи. Това е банката вече. Така си го представете. И сега първите неща е, нали, влизаме в сайта, казва се Jupiter. Може и от принцип от телефона е много по-лесно, но в момента просто заради клипа ви покажа от браузъра. Иначе по телефона, ако някой не ме разбере, пак пишете в коментарите, ще ви дам допълнително. Влизаме в wallet и първото нещо е да слапнем. Защо? Защо, нали, airdrop-а? За да те ни дават безплатни пари, ако тестваме просто мрежата. Може да има някакъв бъг, може да има нещо такова. Това е просто като нова банка, нали, за новите, които не знаят, като някаква нова банка и те ви плащат на клиентите само ако ви изпробват. Нали, ако пращаш пари, получаваш пари в банк, в този смисъл, или взимаш заеми, даваш заеми, или просто, нали, много неща са. Сега ще ви покажа стъпка. Първото нещо е swap. То е, вие сте заредили вече пари и в момента аз имам само три неща. Към When ще имам накрая, това е Memecoin на Solana на Jupiter. Да, на Solana на мрежата по-точно. Сега, първото нещо имам 20 Solani, 0,013, нали, Solani, това са около $20, не? И искам да обмена за малко жуп. Примерно, ако съм заредил само в wallet Solana. В момента искам да направя, например, 0,05. Това е около $8. Искам да направя един swap. Цъкам swap. Waiting for sign transaction. Как се подписва една транзакция, ако някой не знае, нали, ето, confirm. Гледате всичко, колко получавате Jupiter, колко Solana продавате. Това е около $8 и така, да. В
момента средната цена на жуп тук си пише е $0,82. Е това. В момента транзакцията зарежда, подписана е. Това е първото нещо, което да направите една транзакция. Може от това на това таксите са наистина минимални, защото принципно нали, няма толкова използваемост и нали, има много... Просто не е като при Ethereum. Сега няма да навлизам в подробности. Добре, има още... Не знам какво става с интернета. Да, Slipped Rage не го губим. Окей, значи нещо не става. Добре, трябва пак да ги пробваме. Pending, първи път не проработи. Добре, сега цъкваме Confirm. Видях транзакция 0,0001 Solana, почти минимално. Добре, транзакция Confirm. Добре, префърлих ги. В момента виждате, че има малко повече, по-малко Solana, нали? 13, има колко $20. Има малко повече жуп, нали? Вече 30 жуп. Това е Юпитер, токена на жуп, нали? Native токена. Добре, това е първото нещо, нали? След това може да пробват абсолютно всичко, защото е ефтино. Второто е Limit Orders. Това е просто като някаква борса, да си го представете. И тук слагате Your Selling и си избирате си какво да продадете. Например, жуп искам да продам, колко искаш, минимум $5. Това означава, че трябва около 7 жупс. Да ги продам за Solana, примерно. И ето виж на каква цена. И слагате ордера и като стане, например, тази цена Solana, ви се използва поръчката. И да, и поръчката през цялото време е тук. Ще ви покажа как става. Expert Never. И да, за Solana. Това са $5.77. И цъкаме Place Limit Order. Пак зарежда. Пак трябва да се подпишете, нали. Не е нужно да ходим до банката или нещо онлайн, някакви такива неща. С защити просто се подписваме. Слагаме ордера. И вече още се, нали, преработва. И в момента се изпълни. И в момента виждате, че ще се продадат определен брой определен брой жуп и ще се купат слани на тази цена, като стане, нали, сега малко сложно обяснение, но ето, като стане това, в момента гледаме, в момента ще обновя страницата, видим дали е такова. Да, изпълнила се. В момента виждате, че имах 30 жуп, имам 23 и имам малко повече Solana, 18. Добре, това изпълнихме. За това всичко, което го правите, ще кажете за какво го правя, аз само плащам транзакции, не е така. Въпросът е, че нали, ние сме тук за безплатните пари, за airdropите и те не са точно безплатни, защото плаща някакви такси, ама те са от рода на 0,001 стотинка или някакви такива, просто минимални. И сега нали, направихме слапа тук първия, това ни дава точки. Вие не ги виждате тия точки, но просто те ще ви благодарят 2025. Така казаха, нали? Не е сигурно, но има шанс да има airdrop 2025 януари. Това е DCA и пак по същия начин, нали, I want to, нали, постоянно да акумулирам нещо или жуп на каква цена, с какво искате да го акумулирате така на минутка, на ден, на месец и тук отдолу се вижда транзакциите, нали, и рефреш всеки път. Нали, същото като лимит, просто различни функции на тази банка на Solana мрежа. След това нали, отиваме на Value Average и там има също пак DCA, в смисъл, тук дори пише, нали, ако си тейкал това, ще да си правиш по $2 на ден, но и за мен това са пак за хора, аз го правя само заради бонуса, но принципно това е за хора, които просто искат, нали, да трейдват, да занимават един ден евентуално, ако Юпитер, борсата стане наистина DeFi и Solana наистина измести Ethereum, нали, не дай си Боже. Но ако измести Ethereum, може да стане наистина като Uniswap, толкова голяма, може и по-голяма. И всеки да работи нормално и транзакциите са по-скъпи и всичко, но в момента като няма никой е дивия запад и затова виждате, че цените са ефтини. След това отиваме на втора стъпка и тя е, че нали, тук пак има определени работи,
тук пак мога да го използвате това за бонуси и нали, потенциални точки. Мисля, тук дори ще има малко повече точки евентуално, защото you're paying, плаща се size long, пак е leverage, това е като на Binance. Който не разбира, не е нужно да прави всички, тия на трейд първите са най-елементарни. Нали. Тук вече стига да изкарате достатъчно време и ще се научите. Но тук Swap, нали, избирате токена, вие в началото сте задържали Solana, за това Jupiter един Swap е достатъчен и така и после да покажа, нали, втория Swap, който ако решите мога да направите, т.е. за When. Това е Memecoin, който да. След това отиваме на Governance. Защо искам тук да идем? Тук стейкваме, това виждате, пак трябва да се конектне wallet, Connected Wallet. Ето го, първо последвате, нали, в Twitter, това е новото X, последвате тях и си пускате нотификациите, за да може да знаете кога има нови апдейтове. Но това е Voting Power. Например, аз в момента съм заключил 60 жуп, това се равнява, не знам, около, да, почти $50, $52 или някъде там. Съм заключил и затова не ги видях къде е в wallet, защото аз вчера заредих около 100 евро или нещо такова, над 100 евро. Да, в Solana и в момента виждате имам. Но останалите са заключени, тук съм ги стейкнал. И тия стейкове ви дават около 60 диамантчета, такива гласове. И в момента, като видите, в момента няма нито една... Просто не предлагат нищо да гласувате, но в момента си представете, че е като гласуване, Voting Power, това означава, че като пусна някаква новина и вие имате право да си дадете вашия глас, за дали сте съгласни for, against, нали? Дали сте съгласни, ако се съгласат повечето хора, или просто, да, ако се съгласят, печели и се пуска да работи, нали, в Jupiter или, да, общо ето, тук има определени, да може да прочетете, за да се заключи и такива неща и вие се съгласате. Ако не сте съгласни да има такова бъдеще, не е като, нали, не е като малко в истинските гласувания, в парламента там няма колко. Има пак значение гласа, но тук наистина се вижда всичко електронно и тук е всичко DeFi, нали, всичко е така че никой не го контролира и вашия глас си го вижда тук и ако повече хора гласуват за, се вкарва в закона и почва да работи. Тук виждате success, това означава, че няма в момента нищо за гласуване и моите 60 гласа от вчера се седат. Не, че един диамант, аз мога да дам, мисля, че главно един, но по-богат, ако искате да заключи някой, например 1000, ако има $2000 или $3000, колкото повече заключите, получавате повече диамантчета за гласуване. И тук има нещо важно, unstaking takes 30 days, това означава, че като искате да си върнете парите в акаунта, то ще ви отнеме около 30 дена да ги върне. Вашия глас пак ще е такова, но ще има по-малко значение, защото самия Юпитер, нали, вижда, че вие вече не вярвате или нещо, просто искате да вземе парите обратно и просто тия дни, докато изтичат, вие пак ще помогнете да гласувате с вашето такова, но просто вашия глас няма да е важен, колкото, например, моят глас, ако в момента си ги unstake, няма да е толкова важен, колкото би могъл, ако си седат стейкне. И аз си ги стейквам и взимам бонуси на всичко отгоре. Най-вече аз за това го правя, за бонус за airdrop, който евентуално януари или февруари може да дойде. Пък и Jupiter ми е интересна борса и всичко и вярвам и 80 цента в момента струва тяхния native токен, що пък да ни е на 5 или 6 долара някой евентуален ден, нали, не е финансов съвет, но интересен токен е и аз затова и не ще слана като цяло, нали, самия блокчейн и тия неща са интересни, но много централизирани. Да, и това е едното нещо, стейкате си и си гласувате и всяко едно гласуване пак има шанс да ви докара бонус точки за airdrop. Колкото повече, например, airdrop може да е между 3 цифрена сума, 4 цифрена, 5 цифрена, дори 6 цифрена, мисля, ако го правите, може да получите 1000, 10 000, не дай си Боже, ако едва ли не е, но тия къде много вярват и постоянно правят трейдове, такова, получават много бонуси, може да получите и 100 000 или, нали, около 100 000, просто, нали, ако са редовно тук и редовно използват борсата. Да, и това е. Общо взето следвайте им
нали, Twitter, там те ще казват за евентуални NFT проекти или някакви такива, дори ако нали, решат да дават безплатно NFT и такова, пак ще може нали, да се поредите такова. Но видяхте, тук се стейкват, пишете колко искат да стейкат. Аз ви съветвам да стейкнете минимум 60 жуп, в момента имам 23, но тук нали, пишете 60, да, това е около $50, да ги стейкнете, за да може да има по-голям бонус и повече тежест. Нали. Общо взето има шанс да има по-голям бонус. Затова ви съветвам 60, около $50 да стейкнете. Добре, като казах всичко това, сега отиваме на мемекоина. Нали, връщаме се, те са едни и същи, просто там е, тук като идете е стейквате и да гласувате. Нали. Не е нормален стейк, например, на тук стейквате за да имате и гласи и искате да помагате за бъдещето на Юпитер. Сега отиваме на тук и аз тук направих още един трейд, който е жуп, нали, за Лен. Това е мемекоин, нали, мемекоин, за който не знае, пак пишете в коментарите, защото има хора, които са много навътре и да не им взема от времето, да не взема на никой от времето, за всеки да сме полезни. Просто и мемекоин е нали, за шега и такова и нали, това в момента са на мода всички котки и такива нали, кучета, котки, най-вече котките са наскоро и да, общо взето купих си около $20. Това са, нали, имам 113 хиляди, но сега като замислите 10 юб, това около $8 е равно на 58 хиляди там. Да, и затова, нали, то е 0,0 някакви мемекоин и евентуално може да има растеж. И това е общо взето, нали, за всичко за Solana. Ако имате допълнително въпроси, да, и сега да минем към giveaway, първите двама човека, защото нали, все още бюджетът така разполага. Първите двама човека, които ми пишат, остават коментар, нали, харесат видеото и ми пишат налично, или в Instagram, или в просто някъде ми пишат, може и в коментарите да пишат. Въпросът е, че първите двама, които са ми писали, получават 10 джупс от мен и ще им помогна, ако нещо не разбират с цялата борса, да може да е по-лесно. В смисъл ще слапнем, защото всичко е много ефтино и с 10 джуб вие ще може да направите всичко. Но да, но като цяло ще ви трябва и малко Solana, за да може да... Защото всичко се плаща, например, в Solana. Един вид, ако искате 10 джубс след таковата, вие дори да искате да го слапнете, ето в момента искам да слапна, на мен ще ми иска Solana за слап. Това са като плащате в нали, Network, Solana, Network fee 0,03. И ако имах 0 Solani, щях как кажа го, да не мога мине транзакцията. Да, и общо зато е това. Трябва да пробвате Swap, Limiter, DCA, Value Average, след това отивате на Pipes, ако искате допълнително бонус. Всичко това, което си тестват, те в момента тестват, това е банката, тя се тества постоянно. Всичко, което тествате, накрая те просто ви виждат адреса и ви благодарят нали, за слапването и всички неща с airdrop на този токен. Той в момента е 80, но може да стигне и $1, $2 може и да падне, може, няма значение, нали? Въпросът е да получим безплатно за всичките тестове, които сме приели, да получим нещо в замяна, ако нали. И това евентуално се очертава януари 2025. Да, и това беше всичко от мен. Да, първите двама, които ми пишат, получават. Не забравяйте да харесате и такова. И поставете коментар, ако нещо не сте разбрали. Благодаря.